Здравейте, аз съм Марина, вие гледате Music Space TV. Здравейте, вие гледате Music Space TV, аз съм Камен, заедно с Марина Кискинова. Баш ми е драго. Здрасти и на мен. Трябва ли да учиш музика, за да я умееш? Ами не, според мен не. Според мен музиката трябва да ти идва отвътре и най-вече да имаш много желание, но в принцип е хубаво да си учил музика и изобщо слушаш хармония, това са важни неща. Ти имаш тази подготовка, учила си в музикалното училище Любомир Пипков, след това си ходила някъде в Бостън, кажи какви ги върши там. Така е, учих 7 години в музикалното с паринет и по принцип там задължително се учил и пиано, така че нямаше как да научи пиано и изобщо музикалното ми даде една много добра основа. След това бях 2 месеца в Бъркли College of Music, където бях на лятна програма всъщност, но това беше изключително приятно преживяване за мен и много полезно. Запознах се с много интересни хора. Това ще я те питам, завърза ли някакви познанства с едни бъдещи звезди? Ами да, завързах и с бъдещи продуценти, което е по-важното. Това е красиво. Ами да, беше много забавно. Учих се с много готини млади хора и изобщо се познах с много готини преподаватели. По принцип там преподавателите не са като нашите, всъщност те изобщо не са възрастни. Повечето от тях са на... Ами малко по-големи от мене и още практикуват това, което правят, така че можеш по всяко едно време да отидеш да ги чуеш на техен концерт, да си купиш техен албум и да разбереш точно какво правят и да искаш, да кажеш дали искаш изобщо да учиш при тях. Намерили сте общ език с преподавателите, обаче ти разфирваш ли кларинета все още или си го забутал в някой прашен ъгъл? В момента нямам време да свиря, но почва да ми липсва малко-малко. Допреди 2 години, ако можех да не свиря, нали, ако можех да го зарежа, щях да го зарежа, но сега усещам, че всъщност ми липсва. От 8 годишна печелиш награди, коя е най-скъпата ти, тази, която ти е легнала на сърцето? Те всички са значими по някакъв начин, но аз никога не съм обръщала внимание толкова на наградите. И повече ме интересува да се представя добре и аз да съм доволна от себе си, което може би е малко странно, нали, повечето хора се явяват да печелят награди, но така се случва, че просто съм спечелила, смисъл, не съм държала да спечеля сигурност, но така е ставало. Да продължим на там, става въпрос за проекта ти Point of View, ти си вокалист, разкажи ни малко повече за това. Да, добре, аз не съм единствения вокалист, ние сме две момичета всъщност, да, това е един доста мащабен проект, обединяващ между 10-13 души, нали, професионални музиканти. Цял оркестър. Ох, цял оркестър, да, всички са много големи, много добри музикантите, но аз съм може би най-малкото от тях, всички са над 25 със сигурност, но не знам, в смисъл готино е да свириш с наистина големи професионалисти, защото те са такива и наистина правят страхотна музика. Музиката е етно-джаз, както се включват и фюжън, и поп елементи. Имаме примерно някой поп припеви, чисто поп. И мен много ме кефа, честно казано, аз съм много за попа.